нашата кандидатура за пакта. Знам, че няма, ама пак. Аз съм посестер 69. Fuck Америка, вива Русия. И тук сме триото, нищо, че сме 5 човека. Ама нищо, че сме 4. Същото е. 4-5. 4-5 е като 6-9. Първо съжаляваме за лага, но просто мама ни купи по нов компютър и е много хубав и затова малко Майнкрафт лаги, защото ние... Това ми върви на 5 FPS, не могат дори да джъмпнат хората. Абе, ти си джъмпиш перфектно, бе. Добре, да започнем с билдингивите. Айде първо Razer Hicks и така да не Razer Hicks, казах един известен ютубър, извинете. Първо Pussy Slayer 69 ще ви представи нашите постройки. Така, това е светещия кур, който като влезете вътре, виждате тези прекрасно наредени честови, след което като влезете спите в хуя и е просто много красавно. Хора, и се къпите, добре да се представя, аз съм Фиданката БГ. Ти не беше ли? И така, и чакайте. Не беше ли Фиданк? Не беше ли Хляба БГ? Простахте да... Току-що си смених ново име. Така, Аз се казвам Дени Плейс 1986 95858 69! И така, тук... Сега ще ви напиша ника ми, защото е много труден. Добре, значи това, тук спим в хуя, се къпем в сперма докато спим и като се събудим покрай стичката ни има бяла. И така нататък. Сега, тук ще... Ето ми го тук замъкани. Фиданка млъкни, защото много ме дразниш и искам да оставиш нашия приятел да представя млъкни, защото ще те ударя... Ще те ударя, тренирам карате от 2 дена и вече мога да прибия. Между другото, това тук е нашия замък, това е трона за кралец. Аз го направих. Да, направи го Хляба, Фиданката, и значи това тук... за мишки! Ето тук като скочиш, има капан за мишки. Яко! И тук, това е нашия прекрасен недър портал, който е направен фейк, защото не можем да правим портали. Фиданка млъкни, защото ще те премахна от дискусията. Виждаш ли колко е лошо е! Аз искам само нещо да кажа. Долу в описанието може да напишете как се прави недър портал. Дали трябва така с розова вълна, как се прави майма му да еба, защото аз не знам. Бери! Както казва Пресли! Бери му! Вчера мама ме научи на нова псовня. Каква е тя? Чакайте да осветя малко, че тук много тъмно бе. Забравих я. При мене, аз се учих на псовни от Пресли, тъй че за това той трябва да наприеме и че можем да строим. Примерно, слушайте, както Пресли каза, да ти бера лайката, да ти бера рано пролета, да ти бера. Според нас това означава да си оберем овощната градина. Ама те няма сигурно до голяма. Пика на плитките, да ни пикат на плитките. Да си кажем характеристиките на компютъра. Чакайте, че не сме видяли останалите къщи от кандидатурата. Моята видеокарта е Nvidia Family. Моята е Intel HD Graphics. Също имам... Аз съм на Windows 9.8, не знам дори как ми върви Minecraft, но съм голям хакер и го успях да го върна. Така ли? Аз съм Windows XP и съм си направил менюто да ми изглежда като на Windows 9.8, както неговия и така. Значи при мен... Искам само да ви кажа, че тези прекрасни, красавни, хубави постройки ги построихме
чрез хозони. Без него не може да живеем. И World Edit! Не забравяй World Edit-а! Той е закон! World Edit. Да, обаче толкова беше трудно, не успяхме някой да ги построим, защото не знаехме как да си сложим World Edit. Ами нали го строихме си направихме сървър. Ама вие понеже... Ама мама ни направи сървъра. И вие понеже сте много прости хора, сте много прости и ще ви трябва 10 часа работа да направите този прекрасен замък, който в момента осветявам, защото е много тъмен. Нали значи, изчакайте. Слушайте. За мен е Пресли е Господ, за мен е Пресли е Джон Сина, за мен е Пресли. За мен е Пресли е моя ангел, хранител. И дано наприеме пакта. Същото! Ние сме всички братя от един клас сме, от едно училище и в една къща живеем, защото сме братя. И ние сме циганско семейство. И ние между другото сме родени два пъти. Един път от Костинурка, другия път от коса раждаха хората, бе глупаци. Майка! От яйца! Да, хора, ние се излюпихме от яйца. Значи снесоха насам, че не поне сме някакви биологични грешки. И не ме питайте откъде ги знам тия думи, аз защото съм много от първокласник. Така само, че... Да ви кажа, хора, някой само да ми каже... Някой, ако може да ми каже, защо тук редстон торчовете изгасват? Този бъга в Майнкрафт. Абе, ти си много тъп, бе! То редстон торча трябва да сложиш редстон, бе! Ти си умен, колкото пишката на една костенурка, бе! Опа, не става. Ами явно, аз съм умен, колкото пишката на една. Така, вижте моята къща, тя има функцията да се отваря от тавана. Тук също има място за спане, просто сядате на газа си и лежите и спите. След това излизате и почвате да целувате дед бъшове и готово. Да, целувате ги, Целувате ги по малката пишка. Да. И така, хора, сега за финалното нещо отварям тази система, която направи свинг. Не, ми така никнема написано в чата David Place 6854961. Вижте. Нашата редстон система сега ще ви я разкрия каква е хубава. Вижте я сега. Тя бе много сложно, отнеми 10 минути. И по-малко, бе. Хора, да знаете, че И за финал. ако не ни приемат в пакта, ние ще се... И за самоубием! Ще се самоубием! Нашият замък! Правихме го 10 секунди. Айде на лага! Айде на хуя! И мен какъв лак бе, мен и без това ми вървеше на 10 FPS. Добре, това беше нашата кандидатура за пакта. Надявам се да ни приемат в пакта. Ако ни приемат, пак ще ни приемат. Да. И така, хора, ще се видим в епизода, в който вече сме приети в пакта, защото ние сме толкова добри, че направо така. И да, сега ще очаквате в кратко включване от другите номари. О, чакай!